За днешния епизод съм ви подготвил един много интересен туториал, в който ще ви покажа как да направите моб фарм, който да изкара толкова голямо количество, че дори да мога да го определя безкрайен, ако ли не безкрайен, поне толкова, че да не може да го схабите до края на вашето оцеляване. Както виждате, дори зад мен падат мобове в момента на снимане на интрото. Преди обаче да продължа напред, искам да ви напомня, че ако това, което правя, ви харесва и искате да ме подкрепите, за да продължавам да го правя, не забравяйте да се абонирате към банка, защото гоним 1000 абоната до края на тази година. Повтарям се много често, но разбира се, без повтаряне виждам, че няма резултат. Така че повтарянето е майка на знанието, знам ли? Мисля, че така беше. Да. Окей, да. И също така, да ви напомня, че ако този епизод ви харесва, не забравяйте да го харесате, коментирайте какъв искате да е следващия епизод. А сега, приятно гледане и да започваме. Идеята на тези хопъри е защото в момента тези хопъри, най-горните, които виждате пред вас, служат за сортиране на айтемите в най-горният ред и искате да не бъдат безполезни долните редове честове, ще трябва да сложите хопъри, които да бъдат връзка с тях. Няма толкова какво да обяснявам тук, но все пак да кажем, има вода само на този блок от края до края на всяка страна. Също така има по едно блокче сложено вода на ето тези глина отгоре, където са на двойните блокове във всеки ъгъл. Трябва да бъде много бърз, защото може да се спълни всеки момент нещо. Както виждате, тук има вода, която вода е слага в диспенсера, за да може вода да се пуска. Не, чакай. Влез тука. Видяхте, има вода, нека да се махме от тук, че се спълне някой моб, просто ще стане много грозна картинка. И последното нещо, за което трябва да поговорим, е този клок тук, който служи за пускането на диспенсерите с вода долу, за да може да изблъскат мобовете. Изключително е прост, само не знам как се казва ето това, ама лекичко, само много лекичко да разбера как се казва. Това е Redstone Comparator, е така трябва да го сложим. Редовете са 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
това е нещо, по което може да се ориентирате колко трябва да бъде широки, по 7 блока всяка страна и два двойни общо взето, един до друг двойни, общо 15 блока дължина и един отделен блок, който просто седи за да пускате това тук левърчето, за да може да работи клока, който ви пуска водата и да, общо взето е това. Нещо, което обаче трябва да ви кажа, за да може да работи, и тъй като аз съм пълен индианец, аз не го направих в началото, се чува, защо не работи фермата, е ето тази АФК платформа, на която седах допреди малко да събирам ресурсът преди да направя грешката, че седех един час, обаче фермата не работеше. От ето този солиден блок нагоре трябва да бъдат изброени 92 блока и на 92 блок може да сложите платформата. След като прекарах един час на АФК платформата, искам да ви кажа, че тук има изключително, ама изключително много ресурс, така че хора, айде да започваме да гледаме, защото съм много едносезиран. Абстрахираме се от тези, които не са пълни стакове, гледаме само пълни стакове. Половин дъбъл чест стринг. Над половин почти 4 реда, което е 4 по 9, 36 стака почти боун. Над половин дъбъл чест и един ред и мъничко гънпаудър. Над дъбъл чест почти 4 поредни реда с ротан флеш стакове. И по някаква причина, даже всъщност, даже малко от тези стрели си взех мене, но по някаква причина стрелите са най-много, не знам защо, но са най-много. След като вече бях отделил всеки моб дроп в отделен чест, смятането им беше супер лесно, което означава, че стана само единствено да вземем калкулатора, а крайният резултат ме изуми. Вътре има над 10 000 предмета, почти 11 000, което прави фермата изключително продуктивна, така че не знам какво правите, ако още не сте започнали, започвайте я, а сега мисля да приключим този епизод, така че ако епизодът ви е харесал, знаете какво да направите и до следващия път чуваме се, айде!